си да го правя в начало. Здравейте, пичове! Сега, ние се завършваме следващия епизод на Skyblock. И сега ще ви кажа какво се случи от времето, когато бяхме в пауза. Филип продължи платформата от тук до там. И мисля тук, на тези две места, да има къщички. Това ще е моята и като събера камък, ще ви покажа, ето като вам с Филип ще събираме камък. Като събера камък, ще ви покажа как тази къща ще да направите ето там. Просто да ви покажа как да направите. Ще паузираме и идвам ти помагам, че ли? Да. Окей. Ще ми се сесна гърба вече. Пичои, върнахме се. Сега, правите... Това ще е нещо като уроче, да ви покажа как да направите тази къща тук. Там не се почва. Правите платформка от каблстон с 6... 2, 3, 4... 6 на 9. 6, 7, 8, 9. Това е така, нали? 9. Вот ще е по-голяма. Що? Да, на 9 всъщност, обаче съм го бъркал. 6 на 8. Не на 9. Да, 6 на 8. Мако има. Чакай, дай Имам ключ. да спрушим едно. Не, аз го махнах. Махнах. Ти. Това цялото. Избърте си ходче. Филипе, къде искаш да ти входа? От тука или от тука? Отпредъка твоя. Моят е от тази страна, твой ще от тази страна. И аз имам ключ. Да. И това го запълвате с дърво. Я хвърли малко дърво. Чакай, ще го запълня. Не, хвърли малко дърво, че ми трябва за кирка. Дай ми един стак дърво. Ето. Сега, дигате колони за прозорци. Като започнем от тъглите. Чакай малко, бе, чакай малко и аз да помагам, бе. Чакай малко. Чакам да. Ще започнем горе. Ох. Ела и сложи стълба на вратата ти. Стълба? Да. Значи да направя стълби. Не направи ли? Не. Смисъл, че си направил. Колко? И колко искаш там? Аре, 3. Добре. Сложи и тук така за вратичката и отгоре на вратичката е тук. Тук? Не такива стълби, бе, момче. Такива стълби. Каменни ли? Не, какво ти искаш? Не, аз съм камен. Къде? Тук и тук горе. Е тук. Да. И тук. Сега дигаме едни джамове. Моите момчета. Приятелчета. Газачета. Не тук, бе! Напреми на врата. Ти ли? Да. Напреми на врата. Е така, не така. Е така. И тук сложи вече вратата. Тук слагаме едни джамове. Ба. Значи вратата. Служи се. Тук слагаме две, слагаме още един голям джам. 3. По-голям джам. Малко да си попълняме. Филипе, помощта ти ще е голяма. Не, всъщност не. Няма да ми тъж. И така. Слагате джамец. Защо се обръщат винаги? Так. Тук Филипе на тебе ще сложи от това. Чай да взема глината, бе. Аз имам от другата глина обаче. Окей. Женската глина. Слагаме само да си попълня какви джамове бяха. Огромния джам. Огромния джам. 4. Донеси ми стълби. Hurry up. Ами каменни ли? Не, дървене. То не че не е красиво с каменя. Тук правим малки джамеци.
тук се сетих. Джаметите тук са манички. Значи тук имаше един малък, един голям така, един малък тук, един малък тук, един голям тук, точно така. И че ма дразниш. Кой бе? Не си ти. Джамеца. What the fuck? Паднах от мама, човек. И написах из моментално. За това ли каза кой бе? Не, бе. Кой бе? Кой бе? Не, бе, докато падах, викам кой бе? И написах и Д. 1, 2, 3, 4. Е така. Нали знаеш как да го сложиш? Кой? Джамака. Нали видя? Да, направи го, аз го сложих. Добре. Ти си видял. Мама ти тъпа умрела. Аре бе, момче, защо? Не, той ще го става така, той е готино. Матюни. Кой? Ето като аз позорец. Ела се го виж. Кой? И то тук, якия, не тук, тос. Аз почвам комина. Комина, виж го как е направен. И селска изработка. Аз ще взема тежката работа да направя покрива. Лета... Ето го. Джак. Тук. Ти ще си сложиш честове, нали? Как си направи това, което си направил? Кое? Оградите. Чакай. Ти ще си сложиш сам търи, нали? Честовете. Да, комина, аз там ще го направя. Не, честовете сам ще ги наредиш. Къде ме? Хубаво, как се правят оградите? Кои? Слагаш 6 така. На така. 2 реда, един под друг. Окей. Каблстон. 3. 2 реда по 3. Един по друг. Тук ще надиш честовете. 2 реда по 3. То дава 6 направо. За коста ми 3. Да, дава 6. Защото дава 6 камък. Ти дава 6 камък. Ще направя печка, ще я сложа тук. Колко високо трябва да е? Ами, виж моето. Не помня вече. 1, 2, 3, 4. Професионално стоене на колина. 6. Значи тук побивате една дупка надолу, дигате нагоре колкото Филип каже. 6, 1. 6. И тук си го правите обикновено. Блокче, събичка. Тоест, само веднъж слагате го правите. Да. И тук надгоре слагате слабче. Слабче. Стъбички. Как се правиш слаб? Ти ще ми кажеш. Аре. Така. И така. Сетих се. Ей, че нати. Си ми направил. Фърли. Дори го хвърли в лавата. Не фърли го, остани, че го дадох, че го взе. Тук е за малко по-гадната част. Малко по-гадната част. Където на Филип ще му се наложи да ми се бъде камък. Колко? Доста. Не му питай колко. Да го пека ли? Не бе, камък. Тук не може да се бе. Па така. Така. 7 ще стигне ли? Много камък. Нали имахме 2 стака? Да, те заминаха за моя покрив. Нали преди да почне моята къща събрахме 2 стака, бе? Да, и той ти замина за... Стълби. Пъш така. Дигате винаги на... Значи давам 16. Бе, дигате нагоре като
така. Това не трябва да е Къде си? така. От другата страна. Така. И то ви се лепва идеално. Да ти дам. Ела ми да е. Ли ми го целия, бе, момче? Направо да събереш с мен. Селско качване. Чакай малко. Паузираме докато забравим камък, защото камъка е майката богиня на тази къща. Айде. Кратко включване да покажем какво пече. Redstone блок. Вау, на тебе който се падна? Пари! Колко? 2000. Иди купи там който си искаш, нали? Който искаше. Айран блокове. Хубаво, аз пак паузирам да довършим. И сме тука. Ту-ту. Слагате един... Моля? Ма нищо бе. Добре, слагате един пълен ред от камък. Стълби. Така. Ти сигурен ли си, че е така? Да, така е. Да, така е. Ето така правиме. Аз сложих огради тук да ни падаме. Пак сега. О, то си иска лава. Ко? Един тапак иска лава, да му дадем ли? Кой бе? Кой бе? Wow, Някакъв to get пише лава. plastic spins will reduce in 1 minute. Вау, я иди, телепорти се до тоя. За една минута ще спечелиш 30 левела. Как така? Напиши is warp. Чакай малко. Is warp AFGH AN 007. Що? Защото ще даде някакво XP за 30 левел за една минута. Как Не така знам за една минута? Еми виж. И защо ми е? Защото си 30 левела. Да, но имам предвид срещу какво? Също нищо. Да бе. Пак като ония, дето го бяхме фанали. Дето имаше блес. Иди виж, ако е истина, ще е хубаво. Окей, кода напиша. Еми, is warp. Гледай сега. Където я? Is warp AFGH Is AFGH AN. AFGH. Is warp. Чакай. Ей, това напиши. О, фак. Къде? Телепорти се до мене. Окей. О, не знам кой лева съм. Телепорта ли са? Приеми. Топа, чакай идей. Приеми. Тук ли си? Да. Ето си събира XP. Никой ми звъни страшно много. Ма как да събираме XP? Ими с оръжие. Не, аз нямам. What? Имах толкова голям скок. Ще ми дадеш ли? Ще отидеш ли до къща да ми дадеш? Чакай. То пича си има и енчантинг. Аре, Окей. молеца, отиди до холма да дадеш. И бах ти пича, бе, то се на Исланд има и бах ти як. Давай, приеми. Човек, то се на Исланд. Приеми. Чули? Да, приеми ти казах, бе. Ама то се на Исланд, Еми да. брато. Как така, ми да. Ето ти. И ние ще станем такива. Оха, майко. Та тъпата ми сестра. Къде си да ми дадеш? Ето. Моля? Имам, то си има някакви полшенки тук, дето ми ги дава. Ефекти.
Чак само да не бия ми. И сега се връщам. Тук съм аз. То ни чуваше са. Кой? Ти. Къде? Ми чувах така, като викаш на Жакито, значи и в клипата са. Дай да аз го спя на пауза. Човек, тук наистина се дава много експи, сетни си хома. Я Колко чакай, аз експи ще имаш? сета хома. Колко експи имаш? 14 лева. Сет. Какъв лъжец? Той ми каза... Аз ще умря след малко. Той ми каза... Една минута 30 лева. О, Тука- супер. Аз съм си сетнал хома тук. И работи, аз си го сетнах. 15 лева. Така. Дигате нагоре и слагате ето тази нещо като арка и слагате две такива блокчета. Бъйкове. И после почвате да запълвате. Така. Пак трябва да умирам. Не. Как ще да се плосна обаче. Филипе! Свърши ни кабелът. Имаме още кабел. Човек, пича даже дава да му се използва енчантинга. Да, много ясно. Що ме напада такова нещо? А то защо безплатно го правим? Моля? Защо Да, я знам. безплатно? На вас, че админ. Името му е завъртулено, тъй че. Той е такъв... Някакъв год на Iceland. Така пише. Не помня. Паладин? Паладин ли там, не знам. Кой? Паладин. Имам 5 Blaze Rod пръчки. И аз те обичам. За кого можем да използваме Blaze Rod пръчките? Не знам. Само, че Жаклин ще бъде набита. Това не го гледайте. Там тук така модела е различен. Добре. То пак ще разбия зъбите. Ей, сега се връщам. Филипе. Да. Не, нищо. Вратата ще залоща. Почти 30 лева от 26 съм. Окей. Аз също направих ли? Умирам. Що? Не умирам. Тук го запълвам със цветно. Вземаме си тези глупости. 30 лева, брат. Добре, после аз ще дойда. Бъдете така. Имаш ли диамантен меч? Тук може с друг цвет. Дали имам какво? Диамантен меч. Не. Не, нали имаш, бе? Да, обаче нали му убиха. Аз ще си купя диаманти. Филип си украсява отвътре. И става дълго нещо ето такова. Чакай, служи ми един Това чест. дето ми се падна. Кое да ти Служи ми сложа? честовете. Служи ми честовете. Като моите, бе? Давай, моите? като твоето. Като моите, като Чакай, моите. че вече нямам такос. Ади, бе. Из. Да, човек да си купили диаманти. Защото вече знам къде има интро, няма смисъл. Добре. Само за 600, а на мен ми трябва 2. Значи... Упс! Това ще направя таланч. Поставяте го на второто, не на... Не тука, ами го е. Майката тъпа. А Blaze Rod пръчката за кога да използвам? Не знам, ще видя. За кой ще ни трябва. За пламъче. Не знам. Ще направя 2 пламъчета. Бе. За кеф ще имаш пламъчета. Айде, че ми дойде цял ден снимам, бе. Се ядосвам така. Слагаме честове тук на това. Още малко.
малко. Още малко. Още малко. Имам на меча наказание 4. На Окей. диаманта ми. Това добре ли е? Да, не знам, може би. Ти се махаш. Слагаме честовете. И Филип вече ще се украсява както си иска. Може и мазенци да свърши, ама стурно. Убивам ги с един удар. Добре, защото в принцип те падат отгоре. И опа, тук се забали. Ама те могат да летят бе, човек. Да, обаче те падат отгоре и остават на един удар. Не, те могат да летят. Аз ги удрям с ръчичка и не умират. Ето. Не умират. Слагай се. Тук е наобратно нищо. Така. Тук пак казвам, че цвета могат да се сменят. Човек, може ли да ми направиш книги? Я посади шугаркейна, който имаме. Чакай, че съм на едно сърце. Айде, аз ще умра сега. От върха на Бат Кола. Върха! Умрах. Аз ще си седна хълмчето в моята къща. Окей, аз съм се го сетнал в къщата на ония. Окей. За да мога, нали, да ходя да енчантвам. Да не си помислите нещо. Ти щеш да си правиш даймонд кирка, нали знаеш? Бе, така. Еми, трябва да си купя диаманти. Но после. Ами окей, аз ще си направя един каменен Да меч. направя снимка на двете къщи или само на една? На двете, на двете. Така. Каменен меч. Бум! Еми добре, пичове. Пичове и пичок. Как е? Пичове в женски род. Не знам. Две пичове и пички. Това беше за края на епизода. Дано да ви е харесал. Ще има утре също още. Знаеш колко ми е обработката на клипа? Всичките тия 5-6 клипа ми трябват още 10 часа. Общо да ги обработя всичките. Да, знам. Ама ти ги пускаш в YouTube и той ти ги обработва ли? Не. 2 часа докато се обработят на екшена. Как И така на екшена? около час да ми се качат в YouTube. Ще ми покажеш ли как са такова? Да, ще покажа. Как? И ти ще снимаш нашия канал. Давай, давай. Добре. Айде, пичове, пички, чао! Чао.